Здравейте, уважаеми! Тази вечер заедно с вас готвим един перфектен десерт, който съм сигурен, че ако не е любимия, поне е един от предпочитаните десерти. А именно крем карамел. За целта най-важното е яйченца. Мляко, литър 3,7%, верея, чудно. Ванилия, да, ванилия. И специално съм си взел лед за водната баня. Да, готвим. Трябва да си намеря достатъчно голям съд, в който да разбия съставките. Обаче преди това трябва да загрея млякото, защото когато млякото е студено, има шанс да стане на шупли, което не е приятно. Как да стане? На микроволнова? Да. Право ще загрея млякото. Ще сложа литър мляко, 6 яйца, ванилията направо половината пакет, мисля, или не. На око, да знам колко. Я да взема така една чайна лъжица, да кажем. Да не би много на ванилия пък. В принцип на всеки 100 мл мляко се слага около 15-20 грама захар, които са една супена лъжица. Ще сложа 6 лъжици. 6 лъжици. Преди да сложа яйцата, ще го загрея малко. Пускам на микроволнова за около 1 минута, за да се загрее леко на допир да стане на температурата. Знам ли? Защото беше от хладилника млякото, което не е добре. През това време ще си разбия яйцата. Трябваше захарта и яйцата да ги смеся по принцип, обаче забравих да го направя, затова си ги разбия отделно. Трябва предварително да пусна фурната на 170 градуса. Предния път, като пуснах на 150-155, не знам защо, обаче ми отне около час и половина, за да стане всичко. Даже след първия час усилих на 170 и чак тогава леко набъбна и започна да прави лек нагар отгоре. След като разбих яйцата, ще добавя млякото, ванилията и захарта. Лека по лека, като постепенно разбърквам, за да стане хомогенна смес. Онзи ден споменах на баща ми, че съм направил крем карамел. Се е получил доста добре. И той ми разказа, че като бил малък, баба му готвила крем карамел, само че солен. И на обяд след училище, като се е прибирал, обядвал с такова. Та влязах в интернет и проверих откъде всъщност тръгва крем карамела. Чак от Древен Рим, представете си. Там го правили с такова. Солен десерт е било, сервирало се с пипер. После в последствие в средновековието започнали да поливат този крем, да го оливат отгоре с такова, с мед. И в последствие започнали да го правят с карамел. Така, сега трябва да направим карамела. Даже ще си сложа приборите. Вижте какви прибори си взехме от Пепко. Огнеупорни съдове за готвене. Предварително ще ги сложа в фурната да позагреят малко, защото да може карамела, захарта да не
стяга рязко, а да може да остане леко да остане леко мек, за да може да се смеси с дъното на крема. В чайник слагам много захар. Много... Да видим колко много. Една чаша, 2 чаши захар, която трябва да разтопя и да карамелизирам. За целта трябва да пусна котлона набързо. Така, карамела е разтопен, в смисъл захарта е разтопена и трябва да го разпределя в които загрях предварително. Те па са се загряли, сякаш много са се загряли. Сега пак трябва да чакам да поизстинат малко. Фурната я пускам на 1 час, отдолу и отгоре топлене на 170 градуса. Внимавайте много, защото в момента захарта разтопена е опасна. Ако докоснете с пръст, това нещо изстива 30 секунди. А през тия 30 секунди пръста ви става напечено. Нали, хем става напечено, хем ще поизчакам да стегне захарта и почвам да... Сипвам мляко отгоре. Започвам да сипвам млякото. Така, първо ще сложа тавата в фурната и след това ще налея вода в тавата до половината на съдовете. Дано да не разлея нещо. Така, защо лед? През 20 минути ще добавям по няколко бучки лед, за да смъкна температурата на водата. Хем за да не заври, хем да не се получават се да не се получат шупли. Да. През 20 минути. Сега е точно 21 часа, 21:20 веднъж и 40 още веднъж. И ако има нужда ще сложа и накрая. За сега чакаме да се пече. Остана доста карамел и сега ще експериментирам. Сложа малко ванилия вътре, така, ще го разбъркаме на хубаво. Да видим дали ще стане. Можех да направя такава от Squid Game бисквида. Не се сетих, няма значение.
Всяка истина да видим дали ще сме направили най-хубавата близалка с стикове за суши. Половината бомбона близалка остана на плота, обаче ето. Близалка номер 1. Сега тест. Отвратително. Don't try this at home. Ще сложа малко лед. Мисля, че е време. Да си държи едни 80 градуса, да кажем. 400 минута слагам още веднъж. Така, мисля, че е готово. Нямам думи. Сега. Това трябва да се спре. Това трябва да се спре. Как да стане? В момента има огромен шанс да се изгоря много жестоко. Обаче, както казваше в един Дисни сериал на времето, един, който извади мачете директно от панталоните си и го питаха как така не се порязва, той каза: въпрос на дисциплина. Ето, това е това. Трябва да махна купичките, затова ще си изстудя първо пръстите и ще съм много бърз. Чат, оп, действа. Даже няма какво да си ги потапям в легенче, ами мога да използвам леда наново. Изстудявате хубаво пръстчетата и взимате купичка. Бам. Даже още една. Не още една. Изстудявам пръстчетата. Взимам купичка. И тая вода отива в мивката. Така. Това после ще го измия. Защото в момента нямам търпение да видя какво е станало. Ще взема най-хубавото, за да ви покажа. Ето. Трябва да ги сложа сега в хладилника за поне 1 час да изстинат и тогава ще ги обърнем в кофички. Ще ги обърнем в чинейки. Ето тези тук. И да видим какво е станало. Така, момента на истината, да видим нещата дали са се получили както смятах. Извинявам се. Защо някой ще иска да ви убие? Някои ме виждат като заплаха за себе. Казвате, че сте дошли да оплачете готвино във Виена и умират из цяла Европа. Не почитате всеки. Наистина изглежда много добре. Искам да го опитам. Горд съм със себе си. Това е уникално. Това е всичко за тази вечер. Уникално е.